Здравейте, пак съм аз, Никола. Ще заредиме касовите апарати с ролка, хартия. Започнем първо от този. Отваряме капачето. Взимаме ролката. Поставяме между тези два щифта. Не успях. Така, сега. Тук това щифче трябва да е вдигнато нагоре, за да е отворено, за да може да поставим хартията под валяка. В този момент трябва да пуснем касовият апарат. Така. И да натиснем този бутон. В момента, в който натискаме, апаратът започва да взима хартия. Може да му трябва да се помогне малко. Затваряме щифчето и поставяме капака. Готово. Сега ще ви демонстрирам как се слага хартия на този касов апарат. Отваряме капачето. Взимаме ролката. Поставяме в гнездото и затваряме капачето. Апаратът е готов за експлоатация.